това видео ще представим друга основна функция на Copy Pricing. С «Следи» функцията, потребителят може да избира валута, честота, интервал на измерване на цените, период и да филтрира по магазин и други параметри. В този пример избираме валута, лева, категория, лаптопи, честота, по ден, период от 1 до 12 август 2025 година. Слагаме филтри за магазин, лаптоп BG и за марка Apple. Резултатите получаваме под формата на таблица и две графики. В таблицата можем да видим периода разбит по честотата, средната цена и броят продукти. В случай, че броят продукти е 0, това означава, че за този ден цената не е била записана. В графиката период можем да видим средната цена, максималната и минималната цена и броят продукти за всеки отделен момент. В графиката ценово можем да видим колони, които разделят броят продукти в ценови диапазони. Също така потребителят може да види цената и на индивидуална оферта, като има възможност да следи цената и по час. В този случай първата записана цена, която виждаме, е на 3 юли в 10 сутринта. Услугата «Следи» също има функция за сравняване. С нея потребителят може пряко да сравни информация за различни търговци. В този пример ще сравним цените за Apple лаптопи между Laptop BG и Zora за същият период. Резултатите имат същият формат като преди. Виждаме таблица с периода, търговецът, средната цена за периода и броят продукти. Графиката период пряко съпоставя средните записани цени за периода между търговците. Графиката ценово пряко съпоставя продуктовият микс между търговците. В този пример виждаме, че Laptop BG предлага по-широк избор в повече ценови категории, включително и ултрависок клас модели, докато асортиментът на Zora е по-концентриран в диапазона 2000 до 3500 лева, с по-малко премиум опции. Можем да съпоставяме и индивидуални оферти. В този случай ще изберем лаптопа от предишния пример и също така ще изберем останалите модели, които ни излизат като препоръчани от търсенето. Виждаме, че две от офертите имат Windows. Резултатите излизат само в таблица и периодична графика. В таблицата можем да видим офертата, линк, периода и цената. В графиката можем да видим ценовата история на всяка оферта за дадения период.